Британецът Питър Робъртс е известен още като Пит от Пампорово, защото идва тук всяка зима от поне 20 години. Но за първи път му е толкова лесно да си облече скиорския екип. Спускането започва при температура от 2 градуса. Разказ за условията в интерната в село Стойките толкова трогнал скиорите от интернет форум, че те от няколко месеца събират дарения за дома. Днес зяпачите даваха лептата си в кофе и тенджери. Идеята е с събраните средства да се направи парно за интерната. Трябват ни 30 000 евро и се надявам, че днес ще съберем поне половината от тези пари. Няма да спрем тук. Ще продължаваме, докато не направим парното. Студено ли ви е? Не, горещо е. Мисля да карам така винаги. Аманда Хит живее в село Стойките и е главният организатор на проявата. След филма за Могилино, британците искат да покажат, че могат не само да сочат с пръст. Трябват ни решения. Мисля, че е по-добре не да работиш срещу правителството, а с него, за да решаваме проблемите. Скиорската компания се надява, че никой няма да види в тази акция антибългарска кампания.